Тези дни, докато сърфирах из необятните простори на българския разграничен интернет, попаднах на една новина, която събуди моето любопитство. Вижте и вие, уважаеми зрители, македонците победиха молдовците по брой получени български паспорти и цитирам: за първите 6 месеца на годината 9300 българи от чужбина са получили българско гражданство, като 7200 от тях са от Македония. Това е официална информация. Неофициалната е, че македонските граждани са склонни на всякакви жертви, само и само да вземат български паспорт. Сега ще ви разкажа как протича един ден на опашката за български паспорти пред българското посолство в Скопие. Още от ранни зори, моя източник твърди, пред посолството ни имало вече няколко стотин души. Към 9 сутринта те вече се изнервили, от много чакане започнали да викат: "Айде бе, не може ли по-бърже? Изпукахме от тая жега." Посланникът се показал на прозореца, погледнал опашката и казал: "Ми не може по-бързо, ще траете." След още 2 часа тълпата отново започвала да се бунтува и да буйства. "Жега е, тежко е, бавно е, ще изпукаме. Не може ли по-бързо?" Посланникът пак се показал и казал: "Няма как да става по-бързо. Като сте на зор, ще стоите и ще чакате." Но след още малко време положението вече станало неудържимо. Македонците, жадуващи за български паспорти, започнали да се бунтуват. "Направете нещо да вървим по-бързо, иначе изпотрошим посолството." Посланникът излязал, пак огледал чакащите и казал: "Добре, ще влезете всички, ще минете, но има едно условие. В началото на опашката, точно преди да влезете в канцеларията, сме сложили един едър циганин. За да ви пусне да влезете, ще трябва да ви опъне всеки един поведнъж." Тълпата замълчала и но се чул глас: "По-добре сложете 2 цигани, вървим по-бързо опашката." Така е, започва